Здравейте, V-Box, аз съм Тердоне. Днес се и сега ще покажа нашия сервер на Minecraft 1.0. Знам, че излезе новата версия, обаче бъдки за нея не е излязал. И веднага, щом излезе, ще го направя на 1.1. Но все още за 1.0. И така, това е спауна, тук ще се възродите, може да гледате там нещо бързо просто. Он се тая. Така, това са нашите статуси с метаманяк. Зомбитата съм ги направил да се възраждат яко, защото искам в сервера да не е лесно. По принцип няма да го правим ден и таком. Между другото, тук сме един приятел, аз забравя да кажа. Кажи здрасти, бе. Така, той няма регистрация в V-Box-а. Така, това тук е така наречения град. Може да си вземете всеко едно място от тези. Стига, разбира се, не го е взел друг човек. Предполагам, че има достатъчно места, някъде 40 са. Не, по-малко са. Обаче това е друга история, 5, 10, 20 и там още 4, та 24. 24 места. Трябва да са достатъчно. Щом видите така табелка, може да си вземете мястото и ако да решите да си го вземете, нали, чупите с табелката и почвате да си строите и да си го организирате както си искате. Може съответно да си махнете оградите или ако не искате въобще да си ги взимате самите огради, може да викнете админ да ви ги махне с World Edit. Това си е ваш избор. Така, сега преминем към шопа. Така, сега нещо малко се е бъднал. Ларпа, да го правим. Така, тук имате ларп спаун, за да се върнете. Има бак. Така, ако крадете и гривате, ще бъдете разкрит. Ето с това нещо. Примерно. Плес by Tiger 19, има и Destroyed. И ще бъдете много лесно разкрит, така че няма смисъл да грифвате. Така, за читове имаме специална защита за X-Ray мода. И ако се правите на много интереса с X-Ray мод, както виждате, намерих Diamond Tore. И все пак не сме толкова или все пак не сме достатъчно тъпи, а ви се вържеме, че като пред 2 минути амирате диамант, не сте с екстрим мод. Така. Има Warp гора. Тук може да си взимате дърво и както аз правя всеки един сервер, отивам някъде много далеч и си строя. Така не ми се налага да си защитавам такива глупости. Просто аз така се защитавам от гриф. Не е задължително да строите в града. Може да се строите и някъде на друго место. Но ако прецените, може и тук да се строите. И да. Горе-долу доста от времето ще има админи. Така, сега IP-то на сервера ще е в описанието. Ако искате, може да влезете. Сервера ще е горе-долу по цял ден. Дори понякога може и през нощта, но това ще се случва супер рядко. Но иначе по цял ден, горе-долу някъде от към 10 сутринта ще е включен. До към 10-11 вечерта, дори може и до много по-късно. Защото компютъра, докато не се гаси, сервера също няма да се гаси. Така. Копик. Добре. И още нещо иска да кажа. Обаче сета забрах по. И да, това е общо заето сервера.
Не се молете за разни итеми и така нататък. А, да, ще я кажа титлите, как да ги развивате. Така. Титли, вие когато влезете сте плеер или гражданин. И за да станете строител, трябва да строите готини неща. Може да не са супер готини, просто да не е една барачка от кал, нали? Да не е, е нещо е такова. Затова няма как да вземете просто билдър или строител. Така, горе-долу да става поне за нещо. А напреднал строител вече трябва малко по-хубави неща да строите, за да станете напреднал строител. Така. После вече трябва да построите нещо невероятно. Например спална, нещо такова. Много готино, за да станете креатив. И вече от креатив няма значение това, което строите. Когато станете креатив, админите ще преценяват или по-скоро аз, но въобще ще преценяваме как се държите с другите хора и въобще редовен играч ли сте и такива неща. Как се държите с останалите, пак казвам, и така. И когато прецениме, че сте годни за за VIP, извинете, ще ви повишиме. Така. След VIP-а идва административен помощник. За да станете административен помощник, трябва да помагате пак на останалите и да продължавате в същия дух, както сте станали VIP. И най-накрая по-висока титула от админ няма. Тя трябва поне от 2 месеца да се в сървъра и да помагате на другите хора в тия 2 месеца постоянно. А, да, докато примерно сте гражданин и помагате на другите хора, това няма пряко да ви направи VIP, но когато станете креатив, това ще ви донесе един вид бонус точки и по-бързо ще станете VIP. И да, това е сървъра общо взето. Ако откриете бъгове или някакви такива работи, казвайте. Пак се извинявам, че още е за 1.0. Обаче чакам всеки момент да излезне бъкет за 1.1. За да мога да го направя за най-новата версия. И да. Това сме аз и Метокняк. Аз съм Тайродон 19. Това беше моят сервер. IP в описанието. Чао!